bekanting aku dari kamu.
състав едно бюро извади днес от склада. А знае се, че по някой параграф все някой за бюрото празно сяда. Бюрото си върви за своя щат, дори когато щата съкращава. Човекобрайките се разменят и пак бюрата празни не остават. Зато ни да не изпуснем този щат. Да действаме светкавично и смело, че иначе от тук за Велинград ще го измъкнат за курортно дело. Иска ми се някой издой човек. Ракитовец. Ей, тук да си почива. Спокойничко, да кажем, четвърт век. Докато трудовия стаж му мине. Какво говориш? Целият салон да слуша. Я виж колко много хора. Той може, но скрито с телефона на 4 уши. Там, зад декора. Аз правилника зная наизуст. Кога, какъв и как се назначава. Но за това да обявим конкурс. Да. Който иска, нека се явява. А зрителите ще ни бъдат жури. С аплодисменти ще гласуват всички. Но кой ще дойде? Кой ще го изпрати? Що ще работи? Той не е известно. Известно е, ще има 2 заплати и ще му бъде много интересно. Може би ще дойде пенсионерка, може би, или пък на някоя си щерка, може би, или пък ще тръгне телефона, може би, за да дойде някоя персона, може би. Директор артистичен на програма. Програмата я обявихме двамата, а също и конкурса. Така не бива. Кой ще седне тук, решава колектива. Да. Било лице голямо или мало, на пост се слага с изборно начало. Докато с бройка се попълни щата, аз искам да получа тази заплата, която е с пари неоценима. Смехът на нашата публика любима. Но тази службичка на мен се пада. Да, аз измъкнах той бюро от склада и на читалището ни спестих парите да не купува скъпи реквизити. А ти, самичък, седна за бюрото. Колежки, седнах тук за той,
защото сам автора да седна тук е писал. А той завежда нашата естрада и разпорежда кой къде да сяда. Зато и да претендирате няма смисъл. Затова явете се като бройки извънредни, табелки, наместим се на службичка и двамата, поне в началото ни на програма. Ако те целуна, ако те прегърна, ще ли ми намериш, службичка една. Знай, че ще ме има винаги край тебе, мила секретарка, щатна каваларка и за нощ и ден. Знам те тревожи, и съм тревожна, кой ме изпраща при тебе, кой и съм тревожна, че е възможно важна персона да бъде то. Крува е здравна и невероятна, тайна и приятна, весела игра. Ако те целуна, ако те прегърна, ще ли ми намериш, службичка за мен. Хем сте с фигури пластични, но всъщност оставате си секретарки артистични. Или както е в програмата сте конференсиери. Ала минут, колежки, влизайте в щата и обявявайте редом номерата, които вписани за първи тур са, да се явяват на конкурса и да си носят реквизит. Защото само служебно ползва се бюрото. Номер първи е наред. Сатиричен кабинет. Естрадно сатиричния състав открива своя весел кабинет, който нещо чувства се вода, да се записна и да чака ред. По-скоро е с високо вдигнат нос, да влиза при хирурга ще призна, да, а който гази през прозорен въз, пените му ще пали с апарат. Лекуваме болни, лекуваме здрави и даже то, с който на болен се прави. Снимаме тъжни, дори и сърдити, изписваме вещи, но пазим очите. В който има някому си зъб, зъбът му крив изваждаме за миг. Да, изправяме приведения гръб, на нейния посаждаме език. То, с който чува, се прави глуп. Пробиваме ушите с тъпно. Да не казва, не видях, не чух, като фалшивиста към грамотон. Лекуваме болни, лекуваме здрави и даже то, с който на болен се прави. Снимаме тъжни, дори и сърдити, изписваме вещи, но пазим очите. То, с който има нещо все на ум, и казва, че си слага под език. Добро ми страх, оле, го шум, задави сплюе камъчето ти. Зашиваме голямата уста, от общото, що почне да яде. Напихнатия горе по места, преписваме главата на беден.
И то да бъде лекар на оптик. И то да бъде най-прочут оптик. С първа специалност сатирик. Защо? Защото сатирата 5 пари не струва, ако не може някой да лекува. Каква техника имаме само лекарите? Засича. Старата изпитана практика. Да влизат пациентите. За бригадата, докторе. Ослепя ми бригадата, докторе. О, бригадата, докторе. За къде съм с тази сляпа бригада, когато качество се дава, план се изпълнява? За къде съм с тази сляпа бригада? Добре, ще ви прегледам. Докторе, мога ли да си махна превръзка? Но нали тя ме предпазва окото? О, аз се слагам само в работно време, когато качество план. Само тогава. Докторе, може ли да ми видите окото? Червено е. Гънза. Добре, а сега, върнете се насам, съсредоточете се и кажете какво пише ето тук. Назад погледните. Докторе, Ето тук. може ли поне първата буква да ни подскажете, да нося подсети? Добре. Д. Докторе, може ли още една-две букви? Дис. Представите, че сме в работно време, бе. Ама, докторе, скажи ми първата думичка, обещавам, че другите ще ги научкаме. Да. Добре. Дис. Си. Пли. На. Какво е това? Ние от чужди думи не отбираме много. Не може ли нещо по-нашенско, с по-големи букви? Добре. Ето по-големите букви. К. Чест. Но вие чест нямате ли, бе, хора? Ама, докторе, много са ситни буквите. Значи в нашата фирма това същото е написано на 20 такива големи букви. И пак някой не го забелязва. Ти искаш да си напрягаме очите. По-скоро си напрегнете съзнанието, моля ви се. Я погледнете сега и кажете какво пише тук. Най-отдолу. Ето тук. Моля не подсказвайте. Докторе, ние много добре го четем, ама не знаем какво значи. Искам да ви отчаивам, но вие наистина сте много зле с очите. Ще трябва да ви трудоустроя и да ви изпратя на ТЕЛК по новия закон за здравната каса. Добре. Оттам ще ви изпратят в домашен отпуск. Много добре. Безсрочен. Още по-добре. Безплатен. Не. Стигнете, бе! Какво пише там? Бонуси. Видя ли, докторе, че от време на време проглежда. Изключително явление. Толкова ситни букви, а така добре се отразяват на очите ви. А сега кажете, като толкова добре виждате, какво пишете. Къде? Ето тук. Докторе, ние това и зад днешком ще го прочетем. Да. Ваучер за почивка, за море, поморие, 5 звезди, all inclusive. Къде го видяхте това ваучер? Няма такова нещо. Ето.
какво виждам, че отзад на ваучера пише името на вашата медицинска сестра. Моля да не се бъркате в моите среднощни, нощни похода. Моля да не се бъркате в моите лични извън работни задължения. Благодаря ви. Аз обичам да почивам на море. С медицинска сестра. И замирисва на море. И замирисва на море. И замирисва на море. И замирисва на море. На 20 километра от Бургас едно градче потъва в плексиглас. На плажа сред шишета и буклуци пекат се майки, лели, баби, внуци. Във Варна няма риби, няма раци, а свлачища и били на руснаци. Бургас петролно рибо нето има, статуйка без се грижи нефтохима. Преди сме разли на десен За бригадата, доктор. За уния слепи. Не, той път съм тук. Аз по съвместителство останах и на едната фирма, и на другата фирма бригадир. Те чакат. Защо чакат? Слънце пекне, чакат на сянка. Дъжд завали, чакат на суша. Събор се зададе, чакат. И какво чакат? Рейс. Да влизате, доктор. Те са глухи и не чуват. Проблем. Те това бригада. Какво се оплака? Уж на кал и хвана. Тъпънчето ли му се спука? Такова ли не знам. Вие сте доктор, вие ще кажете. А в какви случаи се проявява оглушаване? Отивам при Данчето, механизаторката. Данчеве. Пролет се пръкна, бе, Данчеве. Картофите подипнали, бе, Данчеве. Бе, изкарай машините, бе, Данчеве. Трябва да се работи на полето, бе, Данче! Отивам при Станчо. Завеждаш отдел на появането. Станчо, бе. Полето изсъхна, бе. Изкарай машините, бе. Изкарай мъркучите. Трябва да се хулила, бе. Данчо! Данчо, бе! Изкарай коведата. Пресната лица поникла. Вътица да пина, бе. Гано, бе, изкарай, бе, Гано, коведата! Не викайте, не виждате, че е звука. Гано!
рождения. Вчера изписахме едно аги. Обаче те нали не чуват, ще поканим тебе на банкет. Те не чуват. Супер, банкет! Всички в хор, Франкито. Всички на мача, всички в хор, в Константово. Всички на мача, всички в хор, в Горково. Всички на мача, всички в хор, в всички в хор, в Ракитово, Тарейра, оле! Хубава работа, докторе! Не ги ли познавате? Това са момчетата, които защитават спортната чест на нашия град, на нашата област. Бих казал, спортният тим, който защитава националната футболна чест. Момчета, представете се. Какво им стана? Страхуват се, докторе. Като видят публика, страхуват се. Особено в края на полувремето. Да не ги освиркат за палянковците. Моля! Публиката ли? Защото някой път яйца и бутилки хвърлят по тях. Момчета, обърнете се, не се страхувайте. Обърнете се, нашата публика е интелигентна публика. Нашата публика е културна публика. Нашата публика е естрадно-сатирична. Така че тя обича да се смее. И колкото повече ставате за смях, толкова повече ще ви ръкопляскат. Това се вика публика! Настанете се удобно, за да мога да ви снема анамнезата. Кой стане, че са публика съзнание? Те от тях съзнание, бе, докторе. И излязат ли на терен да играят без съзнание? Да, защо падат? Това падане е нищо. Преди няма и година така се изтърсиха националния стадион в мача с Косово, че чак в Холандия им ръкопляскаха. Свикнали са да падат. Момчета, станете. Станете, хайде, момчета, станете, не. Станете горе, момчета. Изправете се, не. Станете горе, момчета. Пак изгубиха съзнание. От тях съзнание няма и това го знае цяла България. За да се изправят на крака трябва подход, докторе. Хайде, момчета, чичо доктор ще ви напише рецепта. Челготека 3 пъти седмично. Сутрин студена биличка с шкембечова 3 пъти седмично. През останалото време свободен режим. Изглежда, ще трябва да им се направят инжекции. Хайде, момчета, чичо доктор ще ви направи по една инжекция сенженок и ще ви прати на лагер Анталия за подобряване на мускулатурата. Видяхте ли, докторе, как медицината подобрява дисциплината? Наистина. От какво се оплаквате, момчета? От реферите! По-точно? Като ни вкарат колнища да го отменят, като се задъхаме, не ни дават да си починем. Като пипнем топката с ръце, ни свират. Не ни дават да ги напсуваме даже. Положението е много сериозно. Какво ще правим тогава, докторе? Ние ще трябва да ги картотекираме и да им извадим по един картон. Докторе, на всеки мач им варят по 5-6 жълти и червени картони и не са помогнали, така че и вашите няма да свършат работа. Хайде, момчета, бързо към ресторанта! Ще изтине обяда! Бързо! Но какво им стана, че изгубиха ориентация? Че това е основният им проблем, докторе. Виждате, врата не могат да я оцелят. Ядете 6 метра вляво, ядете 4 метра влясно. Тя някой три право в главата на някой фотограф. Най-добрият случай в гредата на вратата. А пустата врата не може да оцелят.
Момент, вратата е тука. Аз не тренирам на тази врата, докторе. Тренирам на вратата на касиера. На всяко 15 число оцелвам безпогрешно. Оле! Оле! Пред телевизорите сбрани, застанали сме всички днес. Ще защитава партимани, международната ни чест. И ето ни пътката птички, но след минута гледаш как добави всички и как подбива хилави баби, Удари слави, пасове грешни, удари спешни. зная, не зная, Футбол играя. Ти се нервираш и протестираш пак. Губят съзнание, кракомотание. въздух не стига, лекар пристига. Зная, не зная, Балет играя. Ти се нервираш и протестираш пак. Оле! Оле!
чакаш изборите. Не заспива, това е измама. Ако спиш, ще изгубиш Много европари. не заспива, ще ви харчиме двама. Не сънувай проекти голечки ти, не сънувай скъпа европрограма. Знай, че някой от мен зорко следи, а макар и просратура да няма. Мама, както си имаш близък на глас, било вучо далеко или кумили сват, не заспивай, това е измама. Ще стопля очите на топлия юг и ще литнем и двама от тук. Не заспивай, това е измама. Тук почива господин Иванов. От 8 до 12 и от 14 до 16 часа. Господин Иванов, във връзка с предстоящите избори и промените в нашата фирма, тук почива господин Иванов от 8 до 12 и от 14 до 16 часа. Обичалени дами и господа, колежки и колеги, секретарка, касиерка, счетоводител, господин заместник директор, главен експерт, роднини. Роднини казах. И други роднини. Не мога повече, колега, продължавайки. Многоуважаеми, многопочитаеми, поминали, извинявайте, починали господин Иванов. Сега, когато сте ни най-нужен в днес напрегнати дни, вие взехте, че починахте. Всички, казах всички, какво сме ние без теб, както и вие без нас? Плач. Казах всичко. Почивай, без да смущава никой вашата почивка. Обещавам, че ние ще работим както с вас, така и без вас. Правително се. Благодаря. Ама вие още ли не сте отпочинал? Почивал съм на Слънчев бряг, Карлови вари, Анталия, Кожавеса, Мраморно море, на санаториума в Ракитово, когато съществуваше. Но както тук съм си почивал на това люрце през последните години,
Затова реших да си почивам тук до пенсия чак. Та и вие покрай мен. Когато сам намериш свой роднина, нагоре по високите места, то значи, че открил си детелина, макар и детелина без листа. Такава детелина да откъснеш, щастливо предсказание било, но щастието трябва да се търси, да седнеш на служебното бюро. О, роднини, детелини, о, роднини, аз ви търси по голямата земя. О, роднини, детелини, о, роднини, многобройни стеногинско места. О, роднини, детелини, о, роднини, аз ви търси по голямата земя. О, роднини, детелини, о, роднини, многобройни стеногинско места. Аз ти съм отместен за да служебни, за мен да има топличко место. Две думички вълшебни са потребни. Ало, ало! И щастието идвало само. О, роднини, детелини, о, роднини, аз ви търси по голямата земя. О, роднини, детелини, о, роднини, многобройни стеногинни места. О, роднини, детелини, о, роднини, аз ви търси по голямата земя. О, роднини, детелини, о, роднини, многобройно сте ли даже в то салон. О, роднини, аз ви търси по голямата земя. О, роднини, детелини, о, роднини, многобройни сте и даже в то салон. О, роднини, детелини, о, роднини, аз ви търси по голямата земя. О, роднини, детелини, о, роднини, многобройни сте само с три листа. Докторе! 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 Докторе, къде си? Слушам, сестро, какво има? Днес по график тръгваш по адреси. Къде ще ходим, сестро? На къде? Продокско някакво селце. От бърза помощ ни дойде сигнала, че джипито от 10 дни го няма. В София изпратили го чак, там имал главен лекар Баджанак. Къде ще ходим, сестро, по тези чукари? Там чакат ни бащи, майки, стари, забравени от своите деца, заминали далече по света. От чакане години ред по ред, бащи и майки хванали са клет. Да дойдат тук. Ще ги преглеждаме двама, че кабинетът ни линейка няма.
Сега, щом дойдат старците самички, да ги прегледаме ще трябва всички и да решиме дружното и което тежи им, като камък на сърцето. Мила мамо, напиши ми пак за наше село и бачонка изпрати ми с вино лежело. Изпрати ми дамаджанка с ливовица още джанковица, бакло агне за курбана, Пушен бутик, кървавица, милисинко като ларио, свърши се винцето, а от ласката сланина само спомени има. Не ме чакай да се върна, тебе майко аз и да прегърна. Щом сланина ласка няма и руйно вино дамаджана. Скъпи родители, бащи, майки, дядовци и така нататък. Откривам годишното отчетно събрание на ССР, което ще рече Сдружение на забравените родители. Благодаря за вниманието. И давам думата на активистката баба Стаматка да зачете отчетния доклад. Има думата баба Стаматка. Има думата баба Стаматка. Мероприятие за събиране на вторични суровини. Ето има, той за утре. Чакай да го намеря. Драги заборавени, първо на първо, от особена гордост и задоволяване. Задоволство, мастаматка. Задоволство, както го рече Настал, съм длъжна да ви съобщя, че годишният план във връзка с изпълнение на бащиния ни и майчиния ни дълг, Не дълг, ма дълг. както го е писал Настал, е изпълнен по всички показалци. Показатели, стаматки. Както следва 2 точки, изпратени на близки синове, щерки и внуци в София, Варна, Лондон, Барселона, Париж, Берлин и други европейски градове, всичко като направи аритметиката общо. Уйки, патки, кокошки, пилета и други пернати. Пернати, стаматки. Общо 626 парчета. Второ, череши, вишни, ябълки, дюли. И мушмули стаматки. И мушмули, пардон, и мушмули нотариално. Натурално на стаматки. На сладка и на комплоти, запечатани с капачки, взети от вторични суровини срещу арти. Браво! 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 Защото ни е дълъг дневния ред, а имаме и внуци да гледаме. Добре, трето. Агнета, шилета, овце, прасета, телета, цялостно и във вид на плешки и кървавици, ребра, сланина и други Наскър, какво си писал? Какво си писал? Чекай. Колкулети
черво. И така, заедно с надъпването градско черво, идете го дето при нас в магазините, общо едно на друго 1950 кг. Или кажи ръчи, 2 тона без лаваш. Амбалажа на стамаркия. Точно, амбалажа, който трябва да се върне, за да се напълни пак. Браво! Моля, по-нататък стамаркия. Добре, втора точка по-нататък. Има оплакване от доктор Пенчо Непенчев, живущ град. Не се чете, работиш там като управител на Обединената кооперация. Обединената кооперация на стамаркия. Обединената кооперация, фризьори и бръснари. Синът Пенчо Непенчев, както прочетох по-горе, се жалва срещу Никола Пенчев, който му се пада баща. Срещу тебе, Колю, се подава такова жалост. Жалба на стамаркия. Че, скоба, Колю става засрамен. Въпросният Никола Пенчев още не си е заклал кравата и продукт. Продуктите, месото. Продукт не е изпратил на въпросния доктор на браснарите, който му се пада син. Ми срамота, бе, Никола! Ма щяло да е за Коля мастаматки, нали е телна? Моля уважаемото събрание да се ре. Да се резира! Да се резира! Въпросният Пенчо Непенчев, който ми се пада син, да изчака още 4 месеца, па ще му прата барабарстеле. Който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласува. Большинство! Въздържали се? Няма. По-нататък стамаркия. По-нататък! Управителният съвет на СЗР изказва строго мърморене на дядо Марчо. Мъмрене на Добре, строго такова. За дето си е заклал шието саморъчно. Как го изправи? Убаво! Ама тайно си задържал главичката и си я излапал. И така той е ощетил щерка си луда. Каква луда, ма дуда? Дуда си бе, тъй си писал, значи. Ама тъй си писал. Да, значи, ощетил и щерка си дуда. Засрами се бе, дядо Марчо. Засрами се бе. Управителният съвет му препоръчва да се самобичува. Самокритикува. Айдете! Нема веке! Винаги си бил дете голямо. Моля, песните за накрая. По-нататък стамаркия. Минаваме към точка 3, награждаване на отличници. И давам думата на дядо Марчо, секретар на сдружението, за приветствие. Да се готви баба Радка за изказване. Айде, баба Радка, готова ли си? След да си получиш приветствието и награда. Скоба, щом дядо Марчо се покажа, всички стават право. Скъпа наша членке, мила, незабравима майко. Дядо Марчо, забравен. Правам се. Мила, забравена майно Льо. Ти, преодолявайки своите частно-собственически настроения, отърствайки се от недоброжелателни предразсъдъци, в унисон с майчиния си дълг, продаде находящата се в нашето село къщичка с 150 квадратни метра двор и сайван включително. Марчо, 160! Той го пише в кадастъра. 155 квадратни метра. 160! Да, значи, продаде къщичката с двора и сайванта и събраната сума заедно с двугодишния еквивалент. Какво е това еквивалент? Той е изцяло пенсийката ти събрана за 2 години. Да нея веднага даде на твоя син Данчо Данаилов.
Даниел Бездарио, тъй са дума веке. Даниел Бездарио, тъй са дума веке, за да развива своя певчески талант във вилата на жена си, без ти да му пречиш. От топлите ласки на своята тъща. Ето ти, мила майнове, съответната грамота. Да се готви булката за влизане. Скъпи колеги и колежки, сърдечно ви благодаря за оказаното внимание, значи. И ви моля при следващото събирание и на следващия дневен ред да видите там къде ще спя. Моля, без сантиментално. Както ми е накипяло в корема. Засмей се, Марата. Ми засмей се, както правилника го изиска. Добре, от днес нататък къде ще спя? А сега тишина. Постъпило е заявление от Булка Пенка да влезе в нашето сдружение. Да влезе, да я заслушаме. Дядо Марчо, като по-нежен вдовец, да иде да доведе булката. Тя е хубава, млада, с влажни очи и плаче. Не плачи, Булка, не дей. А сега кажи откъде идеш, кой те е забравил, трите имена на заправителя, имаш ли деца от заправителя, платила ли си членския внос и да ти попълна формуляр и да си донесеш CV. Отчай, моите една! Не плачи, Булка, не тъжи, аз песен, всичко разкажи. Живеех спокойно, когато веднъж внезапно останах сама. Заминал село, съпругът ми мъж и станал ключмай в града. Бащавал виното с бистра водица и с жив мъж останах, сиротна вдовица с свечки невръстни деца. Направи без своите невръстни дечица, а мене оставих сама. Ще завеждаш отдел загубени мъже. А сега всички идете, добре се облечете и за музикална забава се пригответе. И за музикална заборава се пригответе. Следва музикално танцово състезание 3 от 5. Музикално танцово състрадание 5 за 4. Музикално танцово състезание, което ще се предава по телевизията. Ама ти няма ли да се обличаш? Ще се обличам, как няма да се обличам? Даже ще се изобличам. Кай биде? Следва музикално танцово състезание 3 от 5. Музикално танцово състрадание 5 за 4. А Маленка и Грустенка ще пеят песни от Тогива. А Маленка отиде да доведе
обикновената трупа? Мушато! Правда, но си ме е познато. Че името за всяка информация е призвание и репутация. Зато и не търсихме име, което да ни повдига навред реномето. Например, Ците, Жълти канарчета. Косове черни, бели калугери, Авлики. И пилци, и други хвъртати пещи птици от семейство перната. Че те с имена и епитети отдавна оказаха заети. тато е причината, зарад която си кръстихме състава с име. Мушато! Защото Мушато! Щом почва се бопне, веднага се хващат саксиите роб. По разни джамлъци и нависи бели, с фикуси гносни, ръска си мери. и тъй днес Мушато! Ще слушате вие песни познати, що пеят се вред на сватби, разводи, дори на морбет. И на банкет. Хем съдържателни, хем пък трогателни, бих казал, дори възпитателни. И така... Мушато! Аз съм Гошо Бубовец, вечния легенд. Белоградски полуостров, няма друг да мен. Любели са в мен всички. Дряновските моби, мътна вода газа. Дряновските моби, мътна вода газа. Мътна вода газа. Бели политика, бели политика. Правила мирише води от ободен. А любовта говори. Моля ви се, госпожа,
вечер лягам с папарала. Суди здраво в Колю бързака, с Куцо до Магаре. В Колю бързака, с Куцо до Магаре. С Колю бързака, дали да му дам, ще взема да му дам. Аз съм Гошо хубавеца, вечния е ден. На Балкански полуостров няма кто като мен. Любени са в мене всички и женички и момички. Мъже, човек обърто. Уха, уха, казано често всичко му е наред. Тъй, че спокойно си гледа напред. Чики, чакай малко. Честно всичко му е наред. Тъй, че спокойно си гледа. Хайде за здраве! Естрадно сатиричния състав забива своя весел кабинет, че нещо май почувства се вълна и по-обърка програмния ред. Нагоре да погледне има страх, надолу праща своите стрели. Началото обещани смях, а в края стана тъжничко нали. Светът е наш другар, приятел на стар. Светът е Божи надцелевен небезвар. Човек е, що се сме младей, младей. Младей не сварей, достойно се смей. Защото светът е оцелял. Човек станал, когато се засмял. Изкупил е със смях и пълния си грях. Лекувал се смях, с присник и смяла. Що му слика на лицето грей, грей, грей. Що човекът да се смее, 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 смее. Мислите си мрачни разпилей, лей. Приятел с нас се смей, с нас се смей, с нас се смей. Що му слика на лицето грей, грей, грей. Що човека да се смее, смей, смей, смей. Мислите си мрачни разпилей, лей, лей. Приятел с нас се смей, с нас се смей, с нас се смей. Няма какво да кажа. Всичко беше много добре. Великолепни. Може ли Кико да прави неща? Ходим в салона с млади хора, хубави хора. Тия хора са жадни за вас. Искам да благодаря от мое име в сърце. От община Китово на всички вас, че направихте чудеса. И още веднъж искам да бъдете все така. Благодаря ви много.
салон Народното читалище. Да започна от 1986 година на миналия век. Тогава този естрадно-сатиричен спектакъл е поставен за пръв път на родна сцена. И с този спектакъл на Републиканския фестивал на художествената самодейност в Габрово театралният колектив печели абсолютно първо място и златен медал. Ние решихме да подновиме този спектакъл, защото имаме потенциала. Имаме оркестър, имаме артисти, танцори и решихме да подновиме този спектакъл. Кандидатствахме по проект и към Фондация Пловдив, Европейска столица на културата, осъществихме този празник. Той е включен в програмата на Пловдив, Европейска столица на културата 2019. Нещо много важно. Днес с този празник поставяме началото на честванията на 50 години Ракитово град. Весели празници желаем на всички. И тук е мястото от името на всички самодейци да благодаря на община Ракитово за съдействието и подкрепата, да благодаря на нашите семейства за търпението. Правим го всеки път, но то е задължително, защото те проявяват геройско търпение. Благодарим и на всички вас, че винаги сте тук и ни подкрепите. Весели празници! Уважаеми актьори от театрален колектив Тишан, тази вечер се насладихме на вашия труд, талант и старание. Поздравяваме ви най-сърдечно по повод представянето на естрадно-сатиричния спектакъл "Бодливи ноти". Това е прекрасен подарък за публиката и без съмнение ще се превърне в един от акцентите на културния календар на града. Бъдете преди всичко здрави, бъдете вдъхновени, креативни, изпълнени с енергия да представите красотата на едно от най-обичните изкуства – театъра. Продължавайте да ни разкривате неговата магия и многообразие. Изкуството на театъра на вашата неповторима енергия, на вашите искрени сценични превъплъщения са непреходни и са богатството на нашата култура. Гордеем се с талантите ви и голямата сила на духа ви. Пожелаваме ви пълни театрални салони, нови постановки и още повече почитатели. Пожелаваме на всички ви вдъхновение, любов и успехи, както на сцената, така и в живота. Благодарим ви за прекрасните минути. Моля всички вас за аплодисменти за тези, които ги няма вече на тази сцена, а бяха тук и осъществиха първия спектакъл "Бодливи ноти". Утре от 18 часа тук в този салон.
написал нещо.